Престанете се фирми. Това е вечер в националния филм по нова телевизия. Говори ми на микрофона. Аз имам такъв прекъчен момче. Мой бижики. Тази вечер ще издадем един концерт. Къде сериозен да поламе от нашия оркестър. Тракащи кокари. Тракащи пулища. Клуб неки пищи. Това е за младето на Китай, младето на продукт. Данчо барабаниста? Да, първо клас. Да, това е Данчо барабаниста. Хитман барабаниста. Това е Данчо барабаниста. Това беше неговия барабан. Сега ще ви представя Чупката. момчето чикидиста. Викате чупката. И това тук е момчето куче. Да. Аз съм водещия. Достатъчно. Води ми кура тогава. Аз съм водещия, който води кура. И сега. Почваме с концерта. Заповядайте. Здравей. Чакай. Ей, дори. Момчета, ние добре стои прекъсване на програмата. По-често Няма симба. подробностите в новините в 7.